Момчето и дяволът Кристиян Радев, основно училище Александър Георгиев, Коджака в Алията, град Бургас Имало едно време високо в планината едно село, в което живеели много добри и работливи хора. Всяка година обаче, малко преди да настъпи пролетта, в селото идвал един страшен дявол, който взимал за свои роби по пет деца от селото и за това хората – много се страхували от него. Това същото село живеело едно много смело и добро момче. То виждало мъката на хората и се зарекло, че като порасне ще победи страшния дявол. Времето минавало и момчето пораснало. Един ден то си събрало малко храна за изпът и тръгнало да търси спасение срещу дявола. Вървело из планината и стигнало до една къщичка, тъй като вече се смрачавало, Момчето решило да почука на вратата на къщата и да помоли стопаните да остане при тях през нощта. На вратата се показала старица, която поканила момчето да остане до вечеря и нощува при нея. Всъщност била много силна магиосница. Домиляло и за момчето и решила да му помогне. На сутринта, когато момчето си тръгвало, тя му дала една отвара и му казало, когато страшният дявол отново дойде в селото му, да изпие тази отвара и тя ще му помогне да го победи. Прибрало се момчето в селото и зачакало да дойде дявола. Скоро той е дошъл и поискал от хората да му дадат пет деца. Тогава момчето изпило отварата от старицата. В същия момент се преобразило на страшно чудовище. Лицето му станало шестоъгълно. Показали се пет остри зъби като триъгълници. Очите му станали кръгли и много страшни. Косата му също била от триъгълници, остри като ножове. Няма уши, но имал два остри рога, които можели да промушат всичко и всеки. Изправило се в този вид момчето срещу дявола, сбило се с него и го победило. От този ден нататък дявола никога повече не дошъл в селото, за да взима деца. Хората от селото били много щастливи и благодарни на момчето, че ги е спасило от страшния дявол. Всяка година след това те започнали да празнуват изгонването на дявола, като самите те си правили маски на страшни чудовища, обикалили и селото и гонили злите сили.